Аз съм Денислава Керезова, а вие сте с новия епизод на Търговецът на новата земя. Днес съм изключително щастлива, защото чак от Варна дойде една моя голяма приятелка, но един човек с голямо Ч. Това е жена, която от много ранна възраст открива това, което обича да прави, превръща го в своя мисия, създава свой бизнес, който няма нужда от реклама. Тъй като когато човек реши да бъде неин клиент, няма място за да се запише. Както знаете, целта на това предаване е наистина да разберем, че когато правим това, което обичаме, не ни се налага да продаваме. И днес ви представям Рени. Привет, Рени! Много съм щастлива, че си тук. Здравей, Дени! Аз съм много щастлива. Знаеш, в годините, че нашето приятелство беше основано и на търсенето в смисъла на това да живееш качествен живот. И под качество слагам онова чувство, което те кара наистина да оставиш нещо след себе си. Аз мога да разказвам много за тебе, защото това, което излъчваш ти, е една безупречно имплементирана философия на това да живееш по начин, по който да създаваш реален свят, който да ти носи единствено и само усмивка и щастие. Ако погледнем и в семейен план, и в това, което правиш, днес сме се събрали, за да говорим за това, което продаваш, или продукта, който излиза от твоите ръце и който не се налага да го продаваш. Защото ти живееш в него и правиш това, което обичаш. И затова ще започна с въпроса: кога почувства в живота ти, че искаш да правиш това, което правиш от толкова години? Значи, Дени, първо ми е изключително приятно. Знаеш колко те обичам и ценя. Аз се подредих приоритети в живота. Първо, мой приоритет беше да имам едно сплотено и хубаво семейство. Свърших си тази мисия, защото знаеш, че сме изключително сплотени с мъжа ми, с дъщеря ми. И след като дадох на нея това, което една дама трябва да притежава, дойде и моя ред аз да си потърся пътя. Но пътя с времето, през годините съм си го начертавала мисловно, като мечта. Това ми беше наистина заложено като хоби, скрито като хоби и знаех, че мога да го направя и го направих. Като реализация. Разкажи твоя път на тази реализация, за да помогне на много хора да разберат къде е тайната в реализирането на нашите мечти и къде се крие ключа към успеха, защото това са много малки фини настройки, но когато човек ги обягва, се чуди защо непрекъснато му е трудно и не му се случват нещата. Ами, Дени... Първо кажи с какво се занимаваш, защото сега го държим в таинство. Аз правя жените щастливи, т.е. излъчват го чрез лицата си. Занимавам се с козметика вече 10 години. Наистина почнах, може би късно, на 33 започнах моят професионален път. Просто реализирах мечтата ми да имам свое местенце. Първо го направих заради мен, защото исках жените да релаксират по начин, който трябва. Тоест, влизаш при мен, знаеш, чая от рози, шампанското, капучиното, хубавата музика. Някак си подхода е холистичен. Нямаме час, просто е безвремие. И това исках да го създам у жените, да си намират тяхното време. Защото когато те са пълноценни, удовлетворени от това, че са си подарили нещо, и към семейството, и към децата са по-отдадени. Някак си жените в днешно време са много забързани и енергията й остава назад. Не искам това да го позволяваме.
Това, което правиш, е наистина ритуал. И много пъти самата аз се замислям върху думата ритуал и стигам до извода, че ритуал в живота ни е наистина да живеем в настоящия момент по най-красивия начин. Да. Единственият момент, в който влезем в ролята на навик, на рутина, тази дума, ние губим чара да се насладим на това, което ни се случва в момента. Аз ще ви разкажа какво се случва, защото Реню е моето любимо място във Варна. И наистина, когато реших да правя това предаване, това беше едно от първите ми емоции да поканя Рени. Защото аз исках целия свят да я видя. Аз знам на колко хора съм разказала. Искам да помогна на много хора да правят нещата така, както ги прави тя. Всъщност в това няма нищо сложно. Не каца космически кораб. Няма нещо извънземно. Просто има едно истинско сливане с душевността и с удоволствието от това да направиш нещо с любов. И когато влеза при тебе и изпия тази чаша чай от рози, набрани от нашия Троянски Балкан, когато потъна в мелодията, която ще ме отнесе към ритуала, който ще направиш за моето лице, когато ме изпратиш с картичка, която е за съпруга, за да оцени кой се прибира вкъщи, всичко това е едно вълшебство и истината е, че в момента няма никакви места при тебе. И ето един невероятен пример за това, когато ти го правиш по този начин. Смятам, че до Нова година ще трябва да ти се обадя и някоя нощ, идвайки във Варна, защото аз съм приятно досадна. Особено когато знам какво ще получа. От днеска за днеска. Да. Но аз не мога да се реша, защото е невероятно. В колко часа заради теб? И в 5 часа си идвала заради мен, за да бъдем заедно. Да. Рени, мислиш ли, че аз знам малко повече за теб и затова те питам, защото аз считам, че това ти си го получил още в детството като отношение към живота и в коя част във възпитанието на децата си можем да ги насърчим да творят в живота и да създават красота? Но още от първите 7, които са най-важни. Аз затова гледах Али с дъщеря ми до 7 годишна възраст, даже до повече, защото исках да науча да не се страхува, да мечтае, да иска, да се усъвършенства и да намери пътя си. Ние сме с тях до тези години, за да можем да ги напътстваме, защото те са много хаотични в началото. Балет, пиано, театрална школа, но родителят, майката, може да усети къде е неговото призвание, вълшебно призвание и да го напъти. Не да му налага, просто да го напъти. И след като намери пътя си, остава да ги подкрепяме безрезервно. Да. Мислиш ли, че всъщност когато един човек успее да даде пълноценно своето колело на живота, защото всички знаем да си проверим колелото на живота, сектор работа, сектор почивки, сектор приятели, всъщност повечето хора имат едно ръбесто колело. Включително и ние имаме моменти в живота, в които виждаме, че в едната част сме дали повече, в друга по-малка. Но аз смятам, че когато човек наистина може да погледне живота си отгоре и тези сектори под някаква форма да ги обедини, аз мисля, че в твоя бизнес ти имаш най-подкрепещите хора в лицето на твоя съпруг и на твоята дъщеря. Точно така и на родителите ми. Но в началото единствено моя съпруг застана зад мен. Някак си познаваше баща ми, в тази сфера не ме подкрепи изцяло. Майка ми е моето гуру в това отношение, аз да се занимавам с това. Защото знаеш каква жена е тя. И така, хората наистина ме подкрепят и са до мен. Семейството. Сега ще ти задам малко практични въпроси, но те са много важни. Аз виждам, че ти непрекъснато
апдейтваш своите знания и искаш да разбереш, да усвоиш, да подариш на своите клиенти, как планираш своето развитие? На каква основа ти избираш как да надгражда, защото едно от най-важните неща е човека да е експерт, но и да развива това, което носи в себе си. Как ти го подреждаш в твоя живот? Кое те кара да го правиш това нещо? Кое ме кара да го правя? Това, че искам да надграждам постоянно в знанията си и уменията си. То колелото се върти. Застанеш ли на едно място, просто спира развитието. Да. Много съм жадна за знания и то в едни определени сфери, не във всички. Естетиката е едно обширно понятие. Няма как да се съсредоточиш в нещо, което примерно не ме привлича. Аз съм в ноток сферата, така навлизащата вече, без инвазивните процедури. И искам холистично да действам. Тоест и на ума, на душата, на тялото, на лицето, на всичко. Така е. В един от подкастовете ще бъде и Жана. Това е издателската къща Жануа. Тя издаде книга за рускиня, която всъщност разказва как се сътворява красотата отвътре. Там се залага много на духовно знание, всъщност на качеството, които всичко отвътре навън. И аз знам колко ми е смислено и колко ми е вдъхновяващо и колко ми е щастливо, когато идвам и си тръгвам от тебе, защото аз не взимам просто една процедура или просто една терапия последователна, която има ефект при всички случаи. Аз взимам цялостно усещане за това. Точно, това ми е подхода. Отношението към човека, посланието, знам колко пъти ме праща с различни послания. Погрижи се, стани сутринта, направи това, създай ритуал за себе си, той е за твоето лице. В смисъл тази топлина и любов, която носиш. На първо място да обичаш тялото си, да знаеш, че в това да изглежда по един или по друг начин ти имаш основна роля и в тях се крият и недобрите емоции, крие се и мързела като поддръжка. Това, което даваш ти е безценно и на мене много ми се иска на всички тези салони, които може би ще гледат, защото аз специално като един любител на тези услуги съм обиколила къде ли не. Мога с две ръце да кажа, че това, което съм изпитвала пред тебе, никъде другаде не съм го срещала. Не знаеш, че при мен концепцията е различна от самото начало. Нека да я мултиплицираме тази концепция. Подари на хората едно какво да направят в техния бизнес, за да я продължат. Това е фантастична концепция. Няма как да го формулирам, защото то ми идва от душата. Аз го правя така, както исках към мен да се отнасят, като отида в някой салон. Изморена, изтощена от гледането на дете. Сами, знаеш, си отгледахме детето във Варна. Исках да отида и да се отнеса на някъде, пък постоянното шумене на фризьори, маникюри, така, една женска глъч ме натоварваше. Исках да отида и да съм сама, да се погрижат за мен, да се отпусна. Знаеш, при мен клиентки не се засичат. Знам никога, на всяка любимата музика, любимото питие. Това е едно отношение към не като търговец към клиент, като жена към жена. Ние затова казваме търговеца на новата земя. Точно така. Защото... Може би съм по-нетипичен търговец, защото, честно да ти кажа, някой път забравям да искам и парите. Като и видя усмивките на лицата. Това е важно за мен. Да, парите движат света, но аз съм устроена по друг начин. Не на всяка цена. И може би заради това ми се получиха нещата във времето. Защото давам, а наистина не очаквах, че ще получа такова внимание, заетост като часове, знаеш, месец-два напред. С 3 даже. С 3 вечерните след работа. И така, това правих го с търпение и любов.
това са едни от основните духовни закони и един от най-важните закони е, който ни дава самата природа, че каквото посееш, това ще пожънеш. Даже когато посяваш нещо много малко, то винаги излиза нещо голямо. Така стана, Не съм видяла земеделец, който след като посее семенцето да отиде и да чака. Хайде, няма ли да излезеш, няма ли да излезеш. Просто оставяш природата да случи нещата. Въпросът е с каква енергия, с какво желание си го забол в земя, какво намерение си сложил в това, което искаш да правиш. И в крайна сметка, след това може и дъб да израсте в живота. При тебе не е дъб, ами е цяла Варна и всички други, които са успели да се докоснат до това, което си. Аз мисля, че ние можем да помагаме на хората, като предаваме това усещане, защото вярвам, че всеки един от хората, които искат да създават бизнес, го правят и в името да помагат на хората. Просто трябва да разберем, че другата цел, финансовата, колкото по-назад я оставим, тя толкова по-бързо ще дойде към нас. Точно така. Без да съм го мислила, при мен така станаха нещата, наистина, защото аз тръгнах да си направя кътче за мен. Добре, искам тогава да те попитам още един въпрос. Искам да разкажеш, когато човек е в потока, как му се случват нещата. Когато ти искаш да смениш твоя малък розов гараж с новия ти център, какво означава, когато си в потока? Кои са сигналите, че това трябва да ти се случи в живота и е за тебе? Да искаш повече, да се качваш по стълбичките, ама не с ръце в джобовите. Да искаш още и още, но има разлика кой какво иска. Аз не искам искам салон в Париж, това е сигурно, но вървя си по мечтите и така си ги превръщам в цели. Искаш сега салон в Париж. Манифестирането е съвременната дума на визуализирането. Аз цял живот лекичко си визуализирам какво искам, как да го направя. Знам, че мога да го направя. Хората трябва да не се страхуват да мечтаят и не само да стоят и да мечтаят, нали, да си визуализират, трябва и действия. И така и се получават нещата. Много Може интересен. би интуицията ми е много засилена при мен. Не знам това на кое се дължи. Трябва друг специалист да разкаже за това. Интуицията се дължи на чистото ти сърце. Когато човек не е обременил тялото си с тежка енергия, на недобри помисли от нас навън, тя интуицията много лесно. Интуицията ни е връзката с душата и с цялото пространство. Егото в неговата му нездравословна форма е пречката да не може да стигнем до тази връзка, защото всъщност тогава ние разбираме, че няма място там за хубави отношения, ако сме решили да служим на нашите его-подбуди, нали, в недобрия вариант. Защото когато човек израства духовно, егото може да каже: да, ти си божествен, но и човека срещу тебе носи своята божественост. Точно. И това е обмяна на най-хубавите чувства и тогава ние имаме връзка с душата. Аз исках да разкажеш как си намери салона и как този салон те чакаше и как всичко беше подредено. Все едно чакаше твоя избор и някак си... Да, новия салон. Новия салон ми го намери приятелка, която се занимава с недвижими имоти. Просто тя знае моята любов към Париж. Улицата прилича на улиците в Париж. Сградата е архитектурен паметник. И като ми го изпратя, аз казах: това е. Искам среща със собственик. И така стана. Аз си ги усещам нещата. Пак повтарям се, но като го видя и казвам: да, това е. Никога съм нямала мъжа си помисля дали ще стане, дали няма да стане. Аз знам, че ме чака мен. Там. Това място. Какво са за тебе твоите клиенти? Моите клиенти вече във времето така сме се сприятелили с всички, че наистина мога да кажа, че са мои приятели. Някак си разговорите ни преди да пристъпим към процедурите са наистина приятелски. Да.
Защото това, което даваш, е много повече от това, което са Честно очаквали да ти кажа, да някой път имам чувството, че идват да си поговорят с мен, не да я направя процедурата. Естествено, чакат си процедурата, но съвкупността от всичко. Да. Това, което виждам и споделят добрите търговци или хората, които правят успешни неща, е, че не е нужно да търсиш много клиенти. Колко клиента ти лично ги потърси и как дойдоха клиентите към тебе? Кога се случва обратния процес? Клиентите да търсят тебе. Дени не съм търсила клиенти. Казвам ти го откровенно. Всичко е от уста на уста. Почнах с 2-3 приятелки. И тези две-три приятелки казаха на още... Точно така. Никога не съм търсила Имала ли клиенти. си реклама в Фейсбук или някъде, че ти предлагаш тези услуги? Но вече нямам. Имала ли си фунии да разработваш, че ще влезеш в този канал, в този канал, в този? Не. Просто не се налага. Просто не се налага, защото стана. Да. Както съм си го искала, така стана. А и другото, което срещам, че и това ми прави така много силно впечатление, че когато някой е много доволен от услугата, даже вече не му се иска и да споделя, за да не неговия част за него. Точно така става. Така че това е едно от най-хубавите неща и аз определено мисля, че това е развитието на един бизнес по природния начин. Ти посяваш едно семе, а излизат много листенца. За мен съм удовлетворена. Да. И когато човек го прави по този начин и налива любов в отношение, не се налага да търсим клиенти. И мисля, че всеки един търговец трябва да се замисли, ако полагаш усилия да си намериш твоите клиенти, със сигурност не си в пътя си. Ако ги търсиш под дърво и камък, не. Те ще те намерят, ако си добър в това, което правиш. Безценни са тези съвети. Можеш ли да дадеш твоите 3 съвета за хората, които искат да бъдат успешни и да люботворят това, което правят? Търпение, постоянство, любов. Това е. Търпение, постоянство, любов. Имам от предното предаване като ритуал приет. Това са карти, които са създадени от една моя приятелка, която се нарича Христина Лакева, но и казват емоцията. Това е човек, който се бори за това да създава прекрасни взаимоотношения. Те се наричат Teen Ключ, защото са карти за родители и деца, за да могат да говорят на теми като това какво мечтаеш, как си представяш света в една такава игрова форма. От всеки брой продадени кутийка с карти, които са невероятни като опаковка, тя дава немалък процент за семейства, които не могат да имат деца. И аз реших, че всеки път пък и моите гости ще влезат в ролята на детенце на предаването, защото то е ново. И нека да видим какво ще отговориш днес на въпроса, картата, която ще изтеглиш. Изтегли колко? 2. Значи на 2 въпроса ще отговориш. От какво се страхуваш най-много? Няма страх от нищо. Супер. И това е отговор. Няма страх от нищо. Пропускал ли си шансове, за които съжалява сега? Какви са били те? Може да си пропускал, но винаги ти се дава втори шанс. Можеш ли да го ловиш този втори шанс? Стига да си достатъчно интуитивен. А за да имаш интуиция, трябва да имаш чисто сърце. Да. Това е, може би, едно от най-силните послания ти като личност, което даваш всеки ден за хората, които се докосват до тебе. Защото аз всеки път, когато те видя, виждам един изключително люботворящ човек.
Позитивен, бих казала. Отдавна си надминала формата на позитивност. Той е много повече от... Той е една магия за душата. За да се срещне човек с теб и да бъде с теб. И ти благодаря безкрайно за споделения опит, защото считам, че който е стигнал до там да осъзнае тези неща и гледа това предаване, ще си неговото вдъхновение да построи бизнеса си на това, не да мисли за пари, не да мисли колко фони и как да ги разработи, за да има клиенти, а как да посвети живота си в това да превръща всеки един човек в човек, който е бил най-специалният във времето, когато ти си имала ангажимента към него. Точно. Ерени, много искам да споделиш как намираш своето вдъхновение, защото всички знаем, че всеки един човек търси начини да добави нови вдъхновения, за да може наистина да разгърне още повече това, което прави пред хората. Аз познавам много от твоите начини, но много ще се радвам да ги споделиш. Първото ми вдъхновение е любимия Париж. Може би съм била парижанка. Не знам. Просто като отида там и всичко е като мое. Всяко кътче, всяко тротуарче го усещам като в минал живот, като дежавю ми излиза пред очите. А затова, новото Реню е архитектурен паметник, прилича на парижките сгради. Там се зареждам много, но не мога да го обясня на хората защо. Да. Как сътворяваш личните си моменти в живота, защото аз знам, че този финес и красота, които създаваш в Реню, ги превръщаш и в останалата си част в един празник. Знам как празнуваш Реню, когато дойде. Не само Реню. Празнувам живота всеки ден. С шампанското, музиката и това е. Живота е да се живее, да се празнува. Да. Наистина е вълшебство, когато се докоснеш до нея и всяко нещо, което създаваш е ритуал. И тогава хората не отиват просто защото трябва да отидат, за да уважат Рени, а отиват защото знаят, че отново ще преживеят нещо изключително. Така както се случва винаги при теб. Но нека се върнем още в твоето детство. Аз ти зададох въпроса, но тъй като знам, че и твоите родители са правили и живеят в страстта това, което правят, са успяли по един или по друг начин да го предадат това и на тебе. Моля те, разкажи го това нещо, защото мисля, че също е много важно. Откъде получаваме нашия първи източник за това да обичаме това, което правим? Значи упорството го имам от баща ми. И постоянството в бизнеса, така да го нарека, това да се грижим за себе си като жени идва от майка ми. Тя цял живот се е поддържала, външния си вид, някак си това караше да е жена с главно Ж. И пред хората, и пред нея. И оттам, още от малка, като я виждах, викам, тази жена няма остаряване. На какво се дължи това? Не е само ген. Както казва тя, гена си е ген, но трябва и поддръжка. И аз се замислих, че може би мога да го продължа, като да го давам на другите хора, нали? Това да запазваме красотата за утрешния ден. Ние остаряваме. Хубаво. Да, остаряваме, но можем да забавяме малко по малко процеса, да. И до ден днешен майка ми изглежда феноменално. Ти я познаваш. А от баща ми имам твърдостта да се заявя пред обществото, нали? Пред моите клиенти в началото. Да. Ботокса, филарито, това не е твоята сила. Не, аз казах и в началото, че съм нотокс ерата. Както и да я наречем,
това, което винаги си давала като съвет, и аз наистина от много отдавна съм спряла дори да си мисля за тези неща, защото считам, че в този начин на грижа всъщност се крие и погледа на вътрешната красота, защото той няма как да дойде само така от външни обстоятелства. Някак си съвкупност да се погрижиш, да се успокоиш, да намериш мястото, в което да предадеш различна емоция, да намериш човека, който да се слее с твоята енергия. Какъвто човек си ти. Мистичният подход, абсолютно точно така. Но това е много дълбока тема. Може би ще е в друг разговор. Така е. Но знаеш моят подход. Кой е? Не, аз просто искам да сме много полезни, защото има много жени, които имат салони и нямат клиенти, или търсят клиенти, или правят промоции, или хиляди други способи. Не може ли да се научи това нещо? Може да може, ама аз отвътре съм си го направила. Така съм го почувствала. И не да ги гледаш хората като касичка, ами като душевност. Добре, нека да почнем тогава в практичните съвети. Как трябва да изглежда един салон, за да е приятен на клиента? Като Реню? Колко обичам. Много пъти ми е правило впечатление. Влизам в различни такива салони и чистотата не е на най-доброто ниво. Например, което е изключително важно. Мекотата, аромата. Знаеш, че без свещи няма как да останем. Без аромати никога няма как да се случи. Невероятно отношение към хигиената на всяко едно ниво. Защото аз върша и тази работа. Абсолютно. Като приключа в 8, се прибирам в 9. Защото трябва да се подготвя за другия ден. Нямам персонал, който да ми чисти и така. Всичко е... Да, но това са много важни неща и някак си съвкупно създадени. Идеята ми е, че когато има примера, а ти си уникален пример и аз друг в България, може би има и други. Нали, не искам да обиждам. Има много прекрасни хора, които правят това, което обичат. Просто някак си събрала всичко на куп. И затова е толкова изявено в моето усещане. Но ми се иска да помогнем. Наистина, че ако човек го мързи да си изчисти салона, е проблем. Утре трябва да си направи фуния, за да си търси клиенти. Просто пътя на клиентите не е в търсенето, а е в тези други неща, които, когато си ги направил, не ти се налага да си продаваш услугата. Точно. Добре. Сега ще се отклоним малко от темата ни, но мисля, че тя ще е безкрайно полезна за всички, които гледат, защото Алис, твоята дъщеря, пее невероятно. И искам да споделиш и твоя опит, как ти в живота подкрепи мечтата на твоето дете, за да можеш сега да й се радваш по този невероятен начин. И тя е като едно вълшебство, когато застане на сцената, признавам си, следяла съм пътя и от малка и виждам, че точно тези качества, които ти ги проявяваш в Реню, в отношението ти към семейството и в нейния път и в подкрепата, тя е едно малко Реню в това, което прави. Научих да мечта и да сбъдва дени. Да. Научих да мечта и наистина бях до нея в най-важните изграждащи години. Когато една майка трябва да даде пътя на детето си. И бащата е главна роля, естествено, но някак си майката потиква да си намери пътя. А много от нас, нали, в случая, аз също съм дала доста за моята дъщеря. Имаш прекрасна дъщеря. И също съм го осъзнала, че няма кой да ми го върне този момент. Тогава, в онова време, и наистина трябва да намерим баланса и между това, което сме в... това, което искаме да правим, или това са нашите лични цели като хора, с нашата мисия като родители, като... Аз се възхищавам на хората, които се умяват
и кариера, и семейство, да ги поддържат на едно ниво. Аз лично за мен първо си подредих семейство и след това кариера. Някак си семейството, имам прекрасни родители, но като дете на разведени родители, това ми беше приоритетност да изградя първо семейство. И двамата са до мен, никога не съм усещала липса, но празници, Да. такива моменти се запечатват в детското съзнание и може би се вкопчих тази идея първо да създам семейство. Имаш едно невероятно Като един рак, семейство. всичко Да. правя наобратно. Хората създават първо кариери в днешно време, после семейства. При мен Наскоро в едни от духовните посоки, в които се развивам, чух нещо, което ми направи много силно впечатление. Всъщност в Библията, и аз ще си го отворя, за да го прочета изречението, и той създаде човека, мъж и жена. Един вид, че човека е двете неща заедно. И всъщност, ако ние в живота не успеем пълноценно да изградим и връзката си, не можем да се чувстваме пълноценни в работата си или където и да било, във всяка друга сфера на живота. И това, което даваш ти като усещане, всеки му се прииска да си има мъж и да бъде толкова щастлив. Дано, аз съм. Но наистина, ако нямаш подкрепата на човека до теб, не знам как ще се умееш да се развиеш. Да не му сложиш салатата в 6:30. Да. А той да те чака с налято вино в чашата и не се притесняй, си поръчаме. Това е. Трябва да има такива взаимоотношения, за да може и двамата да вървите по собствените си пътища. И така да не чувстваш тежестта от това, което правиш, за да можеш да му се отдадеш, защото... Да, как ще се отдам на професията си, ако знам, че съм притисната, че трябва да сготвя и да сложа маста. Аз мисля, че много зрители ще намерят своите отговори и се надявам с това, което споделяме, наистина да открият посоката, защото това е посока. Но трябва първо, за да можеш да поискаш нещо от живота, първо трябва да си готов да го дадеш, а пък... И правилно да си го начертаеш като мечта, която да превърнеш в цел. Наистина се страхуват да мечтаят хората. Много ме е яд на това. И като кажат нямам време. Как нямаш време за себе си? Нямаш време. Как нямаш време за себе си? За да си добър родител и съпруг и съпруга, ти трябва да дадеш първо на теб време. Да. Когато ти си напълнил душата си с това, което точно така, ти можеш да го излъчваш. Активен ще бъдеш и в семейството. Аз спомням едно време, като ходих по други салони, когато си търсих моето семестенце, преди да го направя, когато процедурата е минала добре, нали, не съм се почувствала красива, още по-красива, прибирам се вкъщи, мога да направя чудеса. Да. И това някакси исках да го предам и на моите клиентки, че нямам време. Ще намериш един час за себе си. За да бъдеш по-добър и след... пълноценен към семейството и към съпруг, към дете, съпруг и така. Да, някои ще кажат, нямаме финансова възможност, нали, всеки месец. Затова при мен имам едно бюти меню, което и най-обикновеният нормален човек с някаква заплата минимална може да си позволи. Защото не го гледам по този начин. По този начин, да, просто искам да го направя щастлив. За всеки има по нещо. Ами аз силно вярвам, че ако поне двама човека накараме да тръгнат в посоката, която си тръгнала ти, в която вървиш толкова години, може да се каже, че ще си свършим работата на подкаста, защото целта е да предаваме и да заразяваме хората. Защото наистина,
когато се докоснеш до хора, които са щастливи, ама истински щастливи, то е заразно. Някакси си кажеш, и аз искам да съм така щастлив. Да, една приятелка, друга приятелка не каза, Ренито, толкова ли е щастлива, колкото е в Инстаграм? И тя каза, да, така е. Щастлива съм наистина. Да. Щастлива съм, Дени. Дай Боже, да съм винаги. А щастието за тебе даденост ли е или е избор? Избор. Със сигурност има моменти, в които някои могат да изберат да не са толкова щастливи. Но за мен е избор да погледнеш на ситуацията като опит, през който трябва да преминеш и да продължиш напред. Аз много мога така да разказвам за тебе, но много ми се иска някакси с това, което си ти, и за това казвам. Отидете, вижте го мястото. Въобще не правя реклама на Рени. Въобще не искам да й намирам нови клиенти. Но напишете Реню и вижте, и го казвам на тези, които искат да направят салон, тези, които искат да създадат такова местенце, тези, които считат, че това, което усещат, че ги радва, е това да се грижат за красотата на жените. Отидете и се докоснете. Мисля, че ще бъде пък вашия малък Париж във Варна, който да бъде едно вдъхновение, за да го правите по този начин, по който го прави Рени. Ти си един малък Париж във Варна. И Рени, аз толкова съм щастлива, още когато реших, и наистина целта ми е била винаги нашия екип да направи предаване, което наистина да обясни на хората, че когато човек е пълноценен, щастлив, изпълнен със щастие, когато се е посветил да служи на хората, служене, ти нямаш начин да нямаш люботворящ и щастлив и изобилен свят. И просто виждам колко хора казват, сега не мога да мисля за това, защото нямам пари, не мога да си посреща. А ти не си дал това, което. Изчакай да виж формулата как се случва, за да може да се върне към тебе. И наистина мечтая да се заразява света, и ако още едно местенце от вдъхновен човек от тебе изникне в друг град, и в трети град, и в четвърти град, и в пети град, може би ще превърнем нашата държава в едно красиво място. Това се стремим. Да. И децата ни да останат тук и да станем една цветна, хубава страна. Дай Боже. Защото даденостите, които ги имаме, са за мечта за другите държави. А дали ги ценим тези неща? Почнахме да ги ценим, според мен. Важното е, че децата ни на този етап са тук. Това ще е най-хубавото, което ние като родители може да направим. Точно така. Защото смятам, че сме вложили, за да дадем най-доброто от себе си, за да може и те да дават след нас и да се предава тази щафета. Точно така. Много ти благодаря. Сега го казвам така като финал, но ти си един наистина невероятен човек и хората трябва да те видят. Не можеш това да го оставиш само за твоите клиенти. Трябва да заразиш още 100 човека, които правят това, да го правят по твоя начин. А то е заразно. Ти вярваш ли ми, че като се прибера, искам да си изпия след среща с теб, искам да си изпия кафенцето, както ти го пиеш. Искам тази чаша да е поднесена по начина, по който. Вече е време за шампанско. Исках да си купя дори онази четчица, с която ми минаваше лицето. То е енергия, съвкупност, просто ти се прибираш. Виж сега, човек, да когато знае качествата си, придава енергията на отсрещния човек. Така е. Много ти благодаря. И аз ти благодаря. Знаеш колко много те обичам. Така е. И искам да кажа, че винаги, когато идвам във Варна, ще си бъда толкова приятно, егоистично настроена. Желанието си да си запише час при тебе. Да изваждам ли те в Реню. Благодаря на зрителите. Искам да си пожелаем всички, нека бъдем като всички тези гости, които живеят в любов и в това, което правят. И вярвам, че сме вдъхновение за всички вас, които стоите и гледате и търсите своя път, за да реализирате това, за което сте дошли на земята.